Човекът, който ви научи как да правите пари от този стил на постригването е само един. Човека е Барбер Радев! Пак си пия и сиям, карам си Мерцедеса насам натам. До мене е жената, румян от всички най-добрата. Пак си пия и сиям, карам си класата насам натам. До мене е жената, румяна, тя ме вдига в небесата. Винаги съм бил на върха, да съм топ, това ми е стила. Ако ви дразня, бягайте от мен, за мене няма никакъв проблем. И без вас пак съм си аз, пак съм на върха, вие първи клас. Там където спирате, аз давам газ. Виж къде си ти, ах, къде съм аз. Парите мои аз не жаля, не че искам аз да се хваля, ама съм по живота. Милион на година ми е оборота, а на вас съм ви показал, още на старта съм ви размазал. Тука съм при шефа Раде, от сутрин до вечер правим си кефа. Аутоленд, yes! Само към вас имам ангажимент. Аутоленд, yes! Си номер едно от Англия до Сливен! Пак си пия и сиям, карам си Мерцедеса насам натам. До мене е жената, румян от всички най-добрата. Пак си пия и сиям, карам си класата насам натам. До мене е жената, румяна, тя ме вдига в небесата. Когато кралят Раде говори, искам вашите бурни аплодисменти. Радев! Си е Радев, нали братле? Естествено! Да, това е единственото.